Продължаваме представянето на най-достойните бургазлии за 2015 година. За мен е удоволствие да посрещна в студиото на Радио Микс Пейо Пантелеев. Той е номиниран в класацията Бург на годината като актьор, поет, режисьор за нестихващия творчески план, който вдъхновява и е част от неповторимия бургаски дух. 150 авторски стиха и текстове на хитови песни от репертуара на най-обичаните бургаски изпълнители бяха събрани тази година в сборника От любов изгарям. Той беше представен в културния център Морско казино. Здравейте! Първо, как се почувствахте, когато разбрахте за номинацията петима най-достойни за Бургас за 2015? Вие сте сред тях. Ами аз не изпаднах в захласие за възхищение, защото не ми беше известно какво значение има това за града и респективно и за мене. Сега след като ме разяснихте каква е целта и идеята, като разбрах, че от години, че достойни хора са били удостоявани, което не съм се съмнявал, и така търча насам, за да участвам активно в тази идея. Има ли специфичен бургаски дух и какво е той за вас? Дали е останал? Ами може и така, ако така ви харесва повече въпроса. За мен има. Кой е този дух? Можем ли да го съберем в думи, вие като поет? Може ли да не го поберете в думички? Значи, справил съм с колата на светофара и чакам да стане зелено и гледам на една лампа над светофара, над стълба отгоре един гларус. И си казвам, Боже, толкова коли, толкова народ, толкова намерения, идеи, спорове, каране си, разбирателство, неразбирателство, целият живот наоколо и никой не се заглежда в този гларус, който застана отгоре, изящен, чист, екстравагантен, красив и гладен. Гладен за морето, гладен за хубавите момичета през лятото и се оприличавам на него. И ако това не е дух на Бургас, не знам кое е. Аз мисля, че вие сте един от символите на бургаския дух. Моето детство е свързано с вашето присъствие по Богориди и тогава не беше Богориди, как се казваше? Ленин ли беше улицата? Да. Ленин, временно беше наистина, но тези детски спомени за вашия колорит с шапката, с тениската морска фланелка и как се усмихвате и намирате за всеки го да кажете по нещо. Какво през годините изминахте като творчески път? Промени ли се вашето творчество с годините? Единственото, което е постоянно в него е неистовото ми желание да продължавам. Не знам, може би слушателя, читателя ще прецени дали аз съм се променил или дали нещо се е променило в моя начин на изразяване, но при мен се запази желанието да го правя. Даже аз го наричам, снощи бях накърнен на една книга на български професор, който е дълги години в Америка. Той даде определение за поезията. Аз имах моето определение, иска да му го кажа, обаче нямах думата. Кажете го на нас. Спасение. Това е... Спасение. Да, аз се спасявам в тези неща. Не е муза, не е вдъхновение, а по-скоро музата спасение. Е една единствена, това е жената. Това е музата. Даже сложих крачка пред морето. Жената е крачка пред морето. Страхотно. Да. Морето в мъжки род ли? Защо да е в род? То иначе е в среден род, но може би е в среден, за да обхваща и мъжете и жените. Чисто символично, може би жената е вълна. Не знам. Аз се сетих сега да се похваля, че имам сентенция, която казах на един мой приятел. Той е влюбен безнадежно в една жена, обаче се опитва да я опонира по някакъв начин, да се държи мъжки с нея. И аз му казах, каквото и да направиш, тя е скачка пред тебе. Като имам предвид това, че по-рано се развива, това, че е заложено в нея да продължи живота на тая земя. Тя по-рано усеща нещата, по-търпеливо, по-целенасочено живее живота си, за разлика от мъжа, който е разглезен, разхайтен, разглезен май е точната дума. Мога да помисля и за друга. Да, разбира се, човек говори от натрупания опит, колкото има по този въпрос. Не съм тръгнал да се хваля, че познавам жените, но като муза, защо не? Абсолютно съм убедена, че любовта е движеща сила в поезията. Разкажете ни за един ваш ден. Какво прави един артист, поет, мим, човек, който се занимава с изкуство? Той всъщност май не обитава тази действителност. Казахте, че поезията е спасение. Така струва ми се, че това спасение означава по някакъв начин дистанция от действителността, от ежедневните проблеми, от това, което е бързотечието на живота. Да, може би аз се хванах на една дума дистанция. Може би ако човек е крайно искрен, какъвто са ми казали, че не трябва да бъдеш, но аз съм,
това е наистина бягство от действителността по един особен начин, влизайки в нея. Бягство обаче до такава болезненост да се разнищват всичко, което се случва наоколо. Много често са ми казали, много често, дори и сега. И то хора, които са 10 години по-млади от мен. Хай по-спокойно. Хай не чак толкова влиза навътре в нещата. Стига с тези емоции. Значи, мисля си, че човек бягва действителността, пишейки или опитвайки се да пише, по-скоро опитвайки се, фактически той напротив навлиза по-дълбоко в нея. И тук се получава един спор, дали бяга или сам нахлува в нея и сам се го търси, както се казва. Може би вие виждате повече нюанси от действителността, такива каквито хората не могат да видят с просто око, с окото не на твореца, просто на човек, който не забелязва тези детайли. Нали, дявола беше в подробностите. Да, затова са пишещите хора, които забелязват пак тези детайли и ги поднасят на хората, които имат други занимания и то също важно в живота си. Добре, как се храни един артист? Храни ли? Ами, всъщност, творчеството, дали музикант къща не храни. Имаше една такава поговорка от моето детство и за щуреца и мравката, за мравката, която събира храната, щуреца, който е всъщност символа на творчеството и винаги е гладен. Има ли възможност един творец да успява да живее един нормален, така социално, откъм социално-битова страна живота, в който да се справя добре с действителността? Караш ме да почна да говоря като много от хората, които се оплакват, които мрънкат, които недоволстват. Не, че нямат основание и право, но защо го правят? На кой ще помогне едно оплакване? Ето, парите не стигат, това е факт. Не могат да не стигат за лекарства, това е факт. Децата непрекъснато се занимават със своите телефони, не учат, слаби оценки, прибират се не на време, отговарят на родителите си, някои дори посягат, някои бягат от къщи. Това са факти. Какво да се прави? Това е живота. Как могат да се мотивират хората да не бъдат такива, каквито са в този по-ужасен смисъл? Как да им помогна? Как да им помогна? Едва ли един чувал пари ще реши въпроса, въпреки че някой ще каже, ти ми ги дай пък. Не е до там работа. А къде? Това е таинството на живота. Как човек да намери местото си в този свят? Как да бъде щастлив? Аз, например, не знам дали си изпитвала това, извинявай на ти говоря. Може, разбира се, благодаря. Не знам дали си изпитвала това чувство да имаш куче, животно, в случая аз за куче говоря, да дойде да сложи глава на коленете си. Значи, нищо не иска. Ако му дадеш да хапне, ще го направи. Но нищо не иска. Иска да бъде поганен. Иска внимание. С какво се различаваме от него? С това, че ние искаме все повече и все повече и все повече и все сме недоволни. Недоволни отгоре до долу. Недоволен е този, който има, недоволен е този, който няма. Аз имам, моите пари не са в пари, те са в фактури, там стока, това, пък ти да не мислиш, че като имаш пари, че и не можеш да разбереш всъщност за какво се бори този човек, какво иска. Аз често ходя в едно кафе и минавам покрай, има ресторант на това и го гледам по обяд, като отрупал масата, през витрината го гледам. Опред някакъв човек. Отрупано. И си викам, ще може да го... Защо е всичко това? Това ли е целта ти? С това ли сварачиш тая красива жена срещу себе си, която пък застанала чинно, взела величката и в лявата ръка, нали така беше? Ножа в дясната, хранят се уши изискано, говорят един срещу друг. Идеята и целта на той събиране е пределно ясна, аз я виждам през прозореца. По-простичко, както той, това е тая животинка, която се слага главата на коленете и казва погалива. Може би моделът е различен, станахме комерциални, включвам се в това число, разбира се, търсим по-скоро вещи, които са в крайна философски смисъл някакви нища, а не неща. Много сме се подали на американския тип култура, на меркантилното, на комерциално. На времето един човек ми каза нещо. Ще се опитам да ти го изведоме, да ти го кажа и се опитвам в себе си да го постигна. Той каза, ние сме невярващи. И аз така останах малко задачен, как така невярващи. Но аз не го приех в този смисъл, в който той го каза. Ние сме невярващи. Кога палим свещ? Защо палим свещ? Кога празнуваме? Дали празнуваме изобщо? Какво не изпълва? Защо сме невярващи? Няма Господ. От днес нататък един човек каза по телевизора, за мен Господ няма. Защото той не получи възмездие за убийството на своя син. Аз снощи чух една моя песен, изпълнена в изпълнение на хор и на солист.
Единственото изречение, което се оформи в главата ми, беше: има Господ. Как да обясня на този човек, който е загубил детето си, че има Господ? Като аз самия не мога да се го обясня, но усетих, че го има. Що се касае до това, което се е случило с мене. Вероятно, когато той едва ли по-нататък ще изпита щастие от каквото ще е след тая загуба, която никой не може да разбере, докато не му се случи, не дай Боже. Може би Господ е нещо лично. И зато моят призив към хората, които искат да разберат: не се отричайте да вярвате, че се случи това, към което се сърми човек. Не е необходимо човек да коментира дали има или няма Господ. Не е наша работа това. Наша работа е да намерим ние възможност със сили в себе си да се преборим действителността, да не се оплакаме, да преодоляваме, да вървим напред, колкото можем. Не е необходимо да се търчи, да се бяга, да се изкачва от Хималаите. Въпросът е да ни гледа. Аз така съм учил децата си: не дейте гледа надолу, гледайте напред. Какво ще видите, като вървите и гледате по земята? Гледайте напред. Ма не като оня наш боксер, дето яде бой и казва: а сега да погледнем напред. Продължаваме напред. Аз страшно го харесвам него, но това продължаваме напред означава, че аз не се предавам. Какво напред? Той е на пода, той е просънт, обаче... Не, беше малко нахално, но това е друга тема. Да. Така, неговото изказване. Извинявам се, че много говоря. Не, за мен Дано да казвам нещо. За мен е удоволствие да слушам, вие имате какво да кажете. Благодаря много. Искам нещо конкретно да насочим разговора, да ни кажете за това събитие, на което можем да поканим бургазлии, защото ние си говорихме за смисъла на тези номинации. Те са наистина в говоренето за тези хора, които са допринесли толкова много за Бургас и които са се превърнали в негови емблеми. Това ни дава повод да представим някакво ваше събитие, на което можем да поканим бургазлии. Ама ти ми говориш така за тази статуетка, след едно, че предварително ми казваш, че няма да я получиш. Защо? Ами защото непрекъснато ми казва, че това не е толкова важно, че тя се дава само за 10 минути. Аз го казвам на всички. Напротив, кажи ми, има голяма вероятност да я получиш. Най-вероятно ти си човека, който заслужава това нещо. Малко, като изляза от тук да мога да се похваля на някой. Разбирам. Аз се пошегувах. Да. Може би неуместно. Не, и аз се вързах. Кажете ли за събитието, което предстои? Да, съвсем случайно стана заместник кмета на общината, ме попита, госпожа Ананиев, ме попита защо не си отпразнувам тая годишнина, тъй като един друг бургазлиец се отпразнува, може би не желая да му кажа името, затова ще го премълча. И аз реших, че той след като си празнува и хората си празнуват, защо пък и аз? Който иска да празнува, който му е празнично да се празнува. Обаче тя му убеди, че имам достатъчно неща, които съм направил, които мога да покажа фактически. Какво съм направил? Той е само създателя прави нещата. И по предложение фактически не, но аз задвижих в себе си тая инертност, с която съм прословут. И определихме една дата, в която, представяйки мене, като човек, който навършва кръгла годишна, да го съчетаем с коледния концерт. Върху този въпрос работим в момента и затова съм и малко напрегнат. Коледен концерт по мои текстове, така ще бъде записано. Ще пеят известни певци, предполагам, че мога да им кажа имената. Разбира се. Като се почне от Ваня Костова, Тони Димитрова, Галия Черенска, музиканти от рода на Бончо Гроздев, артисти от рода на Руси Чанев. За моя милост ще кажа последно, най-накрая се покажа колкото да съседят хората, за които се отнася. Всичко ще бъде подчинено на песни и на стихове, част от които ще имат и коледен характер. Не трябваше да споменавам имена, защото ще пропусна някой и ще бъде много ужасно гадно. Няма да е гадно. Искам да кажа името на Ливон Манукян, диригента, който участват на хор родна песен също в съчетание с популярна музика, което е... С нощи бях на репетиция, бях потресен от звука. Имам голяма слабост към хоровото пеене. И аз съм бил на времето хорист в един хор. И той съчетаване, просто не знам как ще го издържа емоционално. Толкова добре звучат песните по този начин поднесени. Искам специално да кажа няколко думи за едно момче, което се казва Гого, Георги Мелтиадов Гого, което е на 18 години, на 17 години навърши, което означава, че аз започвам 71-а и той има 7-1 в името си в рождената дата и аз имам 7-1 и как се завърта колелото на живота
и как се ражда едно момче на земята, на което единствено съм разрешил да се обръща към мен с прозвището Папа, което фактически е прякора на Хемингуей, моят любим писател. И съм щастлив, че освен дъщерите и внучките, които имам в негово лице едно достойно момче, което е изключително талантливо, но има много изключително талантливи и мързеливи деца и възрастни, в това число влизам и аз, който е от всякъде погледнато момче на изкуството, и аз искам да го прилаская с хубави думи, и същевременно един глас ми казва: не бързай, не го хвали. А защо да не го похваля? Защо да не говоря за него? С часове мога да говоря за него. Защо говоря за него? Защото ето го представител на нашето поколение. Ето го това, което идва. Не е така отчаяващо. Не бива да мислим, че младите хора са безотговорни, че не се стремат да получат поне някакъв занаят, ако не е образование. Не е вярно това. Той представлява младото поколение, аз представлявам старото. Аз не се срамувам от това, което представлявам и се надявам, че той не се срамува от своите връстници. Вашето коледно послание, всъщност аз исках да попитам, вярвате ли в дядо Коледа? Аз съм самия дядо Коледа. Това беше страхотно. Благодаря за този разговор. Пожелавам успех в кампанията, пожелавам ви статуетката, но мисля, че вие вече имате. Благодаря много за хубавите думи. Много благодаря за този разговор. За нас един от най-достойните бургазлии. За Радио Микс Пейо Пантелеев, най-обичайният бургаски поет.